Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашният фиш е неуспешен, имаме 2 от 4 мача познати, което е 50%, което не е добре. За днес съм ви подготвил 2 срещи с по-голям коефициент, да видим дали ще излязат. Започваме с Индията и Гоа. Според мен този матч ще излезе единица, играят втория срещу петия. Мумбай Сити се намират в добра серия, а Гоа пак се намират в много лоша серия. Затова матча според мен ще излезе единица. Матч за днеска е между Венеция и Чистадела в Италия серия Б. Според мен този матч също ще излезе единица. Венеция се намира четвърти, а Чистадела се намират седми. Венеция имат 3 победи, 1 равен и 1 загуба в последните 5 мача, а Чистадела имат 5 загуби от 5 мача в последните срещи, така че този матч би трябвало да излезе единица. Ето го и общия коефициент от двата мача, който е 3,66. Според мен е много добър коефициент и дано да излезе. Този слънчев ден, лек и успешен ден. Всичко хубаво от мене и до утре.